Добро утро, Бургас! Понеделник започва сутрешния блок на телевизия канал 0, 25 септември е днес и есента настъпва с пълна сила. По-облачно, с по-ниски температури започва седмицата, а от утре се предвиждат и валежи. От синоптиците, знаете, при нас малко по-късно захлаждането и дъждовете идват от към Западна България. Но така или иначе ще стигнат и до нас, а температурите до края на седмицата ще паднат с повече от 6-7 градуса. Неизбежно е, трябва да се приготвим най-вече с добро настроение. И с много информация, разбира се, която ще получим след малко от информационните сайтове и новините, както и от прегледа на печата. Като гост в студиото очакваме Слави Томов. Той е журналист и писател, има издадени вече няколко книги. Сега ще представи новата си книга, която е спечелила финансиране от община Бургас. С него ще си поговорим за така наречената елитарна литература, за каквато до някъде се смята и неговата. Какво точно означава това, за кого е предназначена и не се ли страхува, че няма да бъде разбран, както и по други интересни теми за живота, жените и любовта. С Слави Томов в по-късните минути на Добро утро, Бургас. Сега започваме с новините, с голямата изборна победа на Ангела Меркел. Новините тази сутрин. Очаквана победа. Предвидимите германци избраха за четвърти мандат Ангела Меркел. Тя ще бъде канцлер на Германия и през следващите 4 години. Общо 33% от гражданите на Германия гласуваха за Съюза, за Германската социал-демократическа партия, 20,5% от избирателите. Редица политици от целия свят изпратиха на Меркел поздравления, че е спечелила своя четвърти мандат. Реакциите от всякъде са поздравления за добрата Меркел, за резултата от изборите. Самата Ангела Меркел заяви, че е недоволна от резултата, тъй като е очаквала по-висока изборна победа. Влизането на Алтернатива за Германия в Бундестага е голям шок, който рязко разкрива съмненията в обществото. Това написа Европейския комисар по икономика и финанси Пьер Московиси като коментар на профила си в социалната мрежа. Германската следвоенна демокрация е силна. Няма амалгама с 1933 година, добави той. Председателят на Световния еврейски конгрес нарече канцлера на Германия Ангела Меркел истински приятел на Израел и на еврейския народ и осъди Алтернатива за Германия като срамно реакционно движение, което припомня най-лошото от миналото на Германия. Да, победата е сладка, но трудното тепърва предстои. Важно е какъв път ще поеме Меркел и какво правителство ще управлява от тук нататък Германия, каква коалиция ще бъде съставена, както и миграционната политика за напред на Германия. Сега продължавам с новините от България. 5 милиона туристи са посетили България за първите 7 месеца на тази година. Увеличението е над 7%, а приходите за първата половина от годината са с 13% повече в сравнение с миналата. От черноморските курорти вече обобщават и резултатите от активния летен сезон. Проблемите бяха общи за цялото Черноморско крайбрежие и за планинските ни курорти. Чистотата, концесиите, шума и най-вече липсата на кадри. По Южното Черноморие, в противовес на очакванията за грандиозни приходи, реализацията е повече от скромна, а и традиционно големите пазари отбелязаха спад, коментираха още от туристическата камара в Бургас. Председателят на камарата Иван Иванов Бургас заяви, че за сезон 2017 година Русия е изпратила едва 285 000 свои граждани у нас, а през 2016 те са били 320 000. Съвсем минимално увеличение в броя на туристите това лято отчитат и в частния сектор – до максимум 2,5%. Собственици на хотели подчертаха, че трябва спешно да се преразгледа политиката по отношение на външните контрагенти, хотелиерите и държавата да инвестират повече в реклама и в подготовка на квалифицирани кадри. Иначе рискуваме да си останем на опашката в туризма, коментират управители на хотели.
Бургас е място, където се мисли за намаляване на броя на катастрофите. В това уверява Манол Тодоров, национален координатор на сдружение SOS PTP и областен координатор на сдружението за Бургас по повод Европейския ден без загинали на пътя, който премина. По думите му, в Общинската комисия за безопасност и организация на движението се обсъждат всички проблемни участъци в града и се вземат конкретни решения. Има какво още да се желая, посочи Тодоров, но Бургас е един от малкото градове в България, където пешеходците са с голямо предимство. Шофьорите спират на пешеходните пътеки, изградените пасарелки са абсолютен плюс за града. Има проблемни участъци, но те са най-вече там, където има широки булеварди и където се тестват автомобили. Той допълни, че малко над 700 души са загиналите вследствие на катастрофи в страната. Координаторът поясни, че данни за първото 6 месече на тази година според статистиката на МВР, броят на загиналите на пътя е същия като миналогодишния. За Бургас и региона официална статистика ще има едва в края на януари 2018 година. Със сигурност обаче вече има глад за учители, не само в по-малките населени места, глад за учители в Айтос и в Айтоско. Има кандидати с отлични дипломи, но се оказва, че са без елементарни познания, съобщават от регионалния инспекторат. След обявеното увеличение на заплатите с 15%, млад специалист в училище вече ще има стартова заплата от 760 лева. Това привлича нови кадри в образованието. Обаче, след като се явят на интервю, се оказва, че те не са качествени. Няма приемственост на професията, тревожен факт е и повсеместното намаляване на броя на учениците. Тенденцията децата в училище да стават все по-малко е резултат от миграционните процеси. Много трудно директорите на училища в Айтоско са намирали учители по математика, философия, по английски език и информатика. Стигало се дори до кандидати от Бургас, до назначения в последния момент и до пенсионери. Това стана ясно по време на ежегодната среща между кмета на общината Васил Едръв с директорите на учебни заведения. Все по-често идвали и кандидати с отлични дипломи, но без елементарни познания, мотивация и изказ. Стана ясно, че за директор, който иска да формира силен педагогически екип, подобни кандидатури не са приемливи. Глад за учителски кадри се оказва, че има почти навсякъде. Причината не е само в ниското заплащане, твърдят директорите. И цитират статистически данни, които сочат, че в продължение на 8 поредни години приемът в педагогическите специалности е изключително занижен. След обявеното увеличение на заплатите, млад специалист в училище ще има стартова заплата от 760 лева. По-важната причина според ръководителите на учебни заведения обаче е, че трудно се издържа в училище. Професията е тежка, стресът не е съотносим към заплатата и младите хора не искат да избират тази професия. Кметът сподели още, че всеки ден в Айтос не само в събота и неделя се сключват бракове, а това е ясен сигнал за преселването на много семейства в чужбина. Там се уреждали с много по-добре платена работа – 10 евро на час да миеш прозорци, например. Най-желаната дестинация, за която заминават младите хора, остава Германия, а ромите пътуват най-вече до Португалия, Белгия и Франция. Над 2000 жени са се върнали предсрочно на работното си място срещу бонус от държавата. Това показва данни на Министерство на труда и социалната политика за ефективността на новата мярка, която цели да насърчи жените да се завърнат по-бързо на работа. От юли, жените, които прекъснат отпуска си по майчинство преди детето да е навършило година, получава бонус в размер на 50% от обезщетението за отглеждане на дете. До сега жените, които се връщаха в офиса преди изтичане на отпуска по майчинство, губеха правото си на обезщетение. От юли обаче майките могат да се върнат на работното си място 4 месеца след раждането и така в оставащите 6 месеца на практика ще получават почти заплата и половина. От опция могат да се възползват само жените, чието деца не са настанени в детски заведения. Припомня се, че от октомври минималната пенсия ще се увеличи от 180 на 200 лева. С увеличаването правителството прави решителна крачка към намаляване на бедността, твърдят от правителството. Сега поглед към Средец. Единствената нереновирана сграда в центъра на града ще бъде възстановена. Това съобщи кметът на общината Иван Жабов. Старото училище ще бъде ремонтирано и превърнато в детски център.
След ремонта, центъра на града ще добие още по-приветлив вид, тъй като освен ремонта на полуразрушената сграда, ще бъде облагородено и пространството около нея. Единствената сграда, която остана в центъра, не ремонтирана, е в лош вид. Това е бившето училище, което от 1960 година отворило врата за много ученици като машино-тракторно училище, но просъществувало до 1978 година. След това вече той не губи своята същност, като там се е помещавало общински детски комплекс, докато сградата бъде обявена за опасна. Но преди година и половина с решение на общински съвет и с едно архитектурно обследване, което беше назначено от общината, то доказа, че тя не е толкова опасно, може да се рехабилитира и за това, че ние решихме да кандидатстваме по програмата за трансгранично сътрудничество България-Турция, където наистина спечелихме проекти. На 27 септември ще направим първата копка. Тази сграда ще бъде ремонтирана и рехабилитирана изцяло. Нейният облик външно ще бъде променен и тя ще бъде пак използвана от деца, нарича се Зелена къща, ще бъде използвана от децата със еконасоченост. В детския център децата ще могат да развиват талантите си и ще получават допълнителни занимания по интереси, най-вече насочени към опазването на природата и чиста околна среда. Една неприятна информация с оглед да се предпазваме и да пазим по-добра хигиена. Добре е да знаем, че имаме първи смъртен случай за тази година от вирусен хепатит Б. Вирусният хепатит Б уби човек в Бургаска област. Случай е регистриран през миналата седмица и това е първия случай за тази година, показва справка в регионалната здравна инспекция. Починалият мъж е на средна възраст, а вирусният хепатит е наричан още болестта на мръсните ръце. Наблюдават се както единични, така и много по-често локални ендемични, както и масови взривове на заболяването. Техният причинител е вирус. Известни са няколко типа вируси, пораждащи заболяването тип А, тип Б, но нито А, нито Б или тип С. Източник на заразата е болният човек. Вирусите попадат в храносмилателната система или кръвта, циркулират в организма и се изхвърлят чрез фекалиите или други секрети. Добре да спазваме висока хигиена през период на разпространение на заболяването. Ще завършим с нещо приятно. 13 картини на стари майстори от Бургаската художествена галерия Петко Задгорски гостуват в художествената галерия в Средец. 4 от картините са на големия ни художник Владимир Димитров майстора. Уютната зала на художествената галерия в Средец е твърде малка, за да побере повече от 13 платна. А на втория етаж има и своя постоянна експозиция. Това са оригинали. В българските музеи и галерии няма фалшификати и копия все още. Това са уникални творби на Владимир Димитров майстора, които ние притежаваме в галерията. И когато се правят сборни изложби на Владимир Димитров, било в София, било на други места, те винаги участват, канени са и са винаги така акценти в централната част на експозициите. Акцентът върху гостуващата изложба е върху майстора. Разбира се, една страхотна живопис на Дечко Узунов, на Васил Стоилов, на Петко Задгорски, галерията носи неговото име, на Владо Йорданов, Бургазлията, на Марио Жеков, Генчо Митев, на Гюдженов, и разбира се Владимир Димитров майстора. Това са, още веднъж казвам, картини от Златния фонд на постоянната експозиция на Бургаската художествена галерия. Тъй като не винаги хората имат възможност да посещават галерията в Бургас, хората на Средец, и дори и да дойдат, не винаги има възможност да ги видят в постоянна експозиция. И една добра идея, една добра инициатива, макар и за кратко. В изложбата са избрани картини и от други големи български майстори от първата половина на 20 век. След гостуването си в Средец, ценните картини на старите български майстори се връщат в Бургас. С това завършваме в емисията новини. Очакваме в студиото нашия гост Слави Томов, журналист, писател, автор на няколко книги, а най-новата му книга, която предстои да бъде представена официално, спечели и финансиране от общината.
За живота, любовта, жените и бургаския андерграунд ще разговаряме с Слави Томов. Сега останете с нас за прегледа на печата. Това е Добро утро, Бургас. В понеделник, 25 септември, продължаваме с прегледа на печата. Черноморски фар пише, че в региона 30% по-малко добиви на грозде ни очакват. Средно от 500 до 1200 кг на декар са очакванията на кампанията. Знае се обаче, че когато е по-малко гроздето, е по-качествено и става по-хубаво вино. Тази годишната реколта на грозде в региона не може да се похвали, че е много добра. Така, както е в други краища на страната. Реколтата е средна като добив, гроздето има обаче захарност, защото годината бе сушава. Има и други показатели, които правят хубавата ракия и хубавото вино. Показателите в тази годишната реколта обаче са по-слаби, иначе има достатъчно градуси, но от другите компоненти някои са по-слаби, коментира Йордан Панайотов, изпълнителен директор на голяма компания за производство на грозде и вино. Така доста специализирано обяснява той тия показатели, киселинност, феноли и други, които няма да ви чета, но при нормално грозде товарен камион с две шарапани тежеше предни години около 8 тона, а тази година е 5-6 тона. Изобщо подробности за гроздобера, за добивите на тон и за качествата на реколтата, както и какво вино ще се получи от тази реколта. Отзвук от празника на Средец, на втора и трета страница, песни, танци, борби и много емоции за празника на града. Цялата втора и трета страница е посветена на това. Млади вишисти, шанс за работа в централни ведомства. От страната на септември започна набирането на кандидати за работа в публичния сектор по програма Старт на кариерата. Живко Табаков пък е сред номинираните за председател на демократи на българските граждани. Как се казваше точно партията, но освен Табаков е номиниран и областния координатор на ДБГ Бургас. Стоян Грозев, останалите номинирани са Меглена Кунева, Богдана Станоева, Даниел Вълчев, Димитър Делчев, Найден Зеленогорски и други. Политическа новина. Младите вишисти за работа, всъщност това е от първа страница. Айтоски полицай пострада при ромско сбиване. Побойниците му отнесоха арести. Края на миналата седмица, точно около деня на независимостта, имаше поредица от инциденти с ромски нападения. В случая е пострадал и полицай, дори се съобщаваше миналата седмица и за двама полицаи. Това е от Черноморски фар. От вестник Труд, силния вятър на север наду цената на сафрида, морска тема. Рибарите, морето е пълно, чакаме хубаво време, за да се развихри риболова. Силният вятър, който бушува от дни по Северното Черноморие, наду двойно цената на сафрида. Преди седмица на борсите във Варна и Балчик след обед тя падаше до 4 лева. Сега обаче гони 7-8 лева. Морето е пълно с риба, но заради вятъра не може да излезем да я уловим, коментират рибари и чакат да утихне вятъра. На втора и трета страница още рибарски неволи разбира се, за сафрида, паламуда, който вече идва. По 15 лева за килограм вървят на борсата първите едри паламуди, уловени в наши български води. Очаква се добър улов на чернокоп, барбун и зарган. Да е на добър час и на берекет на рибарите, за да бъде пък на нас вкусно и приятно. И така, приятна снимка на първа страница на Труд. Всъщност тя присъства във всички вестници и информационни сайтове от вчерашната сватба на Волен Сидеров и неговата половинка Деница Гаджева, които се венчаха в столичния храм Свети Свети Кирил и Методий. Лидерът на Атака посъветва всички мъже, които са избрали любовта на живота си, да се оженят за нея. Защото за него Деница Гаджева е трети брак, но той не се поколеба да го сключи. Така е редно, така е почтено и така е морално, подчерта Волен Сидеров.
Това е от труд. Да погледнем и към старт. Същото водещо заглавие. Волен, стандарт, простете. Волен сложи халка и на коалицията. Сватбата ми ще заличи всички разминавания в кабинета, зарече се младоженецът. Тоест, със сватбата си е решил да затвори устата не само на своите лични зложелатели, но да се венчае и за коалицията. Волен Сидеров посвети сватбата си с Деница на заздравяването на управляващата коалиция. Ако има някакви разминавания в правителството, сега ще бъдат заличени. Интересна връзка е намерил лидерът на Атака между своята сватба и заздравяването на коалицията. По-надолу също четем, че гроздето е хубаво, очакваме добри вина. Няма тук толкова показатели, такива сложни анализи в статията на Стандарт, но така най-важното е, че гроздето е сладко и виното ще бъде хубаво. Разбира се, тук не е пропусната и победата на Меркел. Меркел пак бие партията и първа на изборите с над 30%, пробив на крайно десните, влизат трети, а вече се готвят протести срещу влизането им във властта. Задава се управленска коалиция, наречена Ямайка, поради пъстрите цветове. Сайт за връзка с българи чужбина пък иска Румен Радев, нашия президент. Караниколов готов за среща с депутатите. Така компаниите у нас ще търсят специалисти, каза Радев в Чикаго. Такъв сайт за връзка с информация за българите, които живеят в чужбина, но пък биха искали да се завърнат, ако им предложат достатъчно добри условия и достатъчно добри заплати. По този начин Радев се надява да бъде решен до някъде проблема с липсата на високо квалифицирани специалисти. От Меридиан матч Ботев помете Локо Пловдив с 3-0 в тихото дерби. Червено има по-надолу. Лукойл с ценен успех над Бенефика в Лисабон. Лудогорец пък обърна септември за 120 секунди. Студен душ за Милан в Генуа на страница 12. И битката в Кардиф. Хотелите са пълни, пускат палатки за Джошуа Кобрата. Очаквания световен боксов матч. Това е прегледа на печата тази сутрин. Приключваме с него и продължаваме нататък с госта ни в студио тази сутрин. Слави Томов, журналист и писател, и новата му книга. Добро утро, Бургас! Продължава в понеделник. Стартираме с литература и с един много интересен писател. Представих вече Слави Томов, журналист преди всичко. Здравей, добре дошъл. Здравейте, студиото на Добро утро на Бургас. Добро утро на зрителите на канал 0. Добро утро. Журналист, радио журналист и писател, автор вече на три книги. Четвъртата ти книга държа в ръце и нека започнем с нея. Показвам я веднага. Тя е обагрена в няколко нюанса синьо. Точно така. Амур, истории синьо. Наистина много изчистена. С твоите фрагменти, разкази, сега ще обясниш вътре, защото аз прочетох кратката рецензия от твоя главен редактор, но ти давам възможност най-напред да представиш екипа си, главния редактор и кой ще представи официално книгата на 6 октомври. Всъщност, може би е по-редно да започна малко като предисловие, как всъщност се роди тази книга. Или как точно аз не бих нарекал така по-точно коректно редактор, понеже на краесловната страница редакторът в кавички държеше да не използвам тази словоформа, държеше да използвам думата консултант. Консултантът на тази наистина книга, която тя акушира доста трудно, трябваше да мине много време, докато подберем всичките тези фрагменти. Това е Антуанета Колева, главната всъщност редакторка и на Критика и хуманизъм, Софийското издателство, което, разбира се, така гравитира и превежда много по-некомерциална литература от типа на автори като Жак Дерида, Мишел Фуко и така нататък, единствено насочено към цяло към
хуманитарните науки. И всъщност тя един ден влязахме в един дигитален диалог с нея и тя се съгласи се да ми стане консултант. Разбира се, аз изпратих един огромен така материал, който буквално я удави с мои ръкописи и текстове. И тя така и трябваше доста дълъг период от време, 2-3 месеца, може би беше и година, не мога да се спомня, от която отся отделните, но аз пак няма да ги нарека фрагменти, за да не навлизам в тази по-школска профанна терминология. И така двамата съвсем условно започнахме да ги наричаме пасаж. Пасаж. Пасаж, точно така. Пасаж, самата форма, самата дума пък и носи конотация за нещо морско, до морето, което е близко. Има силен нюанс. Точно така. Както и движение на хора, поток от хора. Точно така. Много-много значение може да... Правилно. Държеше, имаше много изисквания за, както за самата визия на книгата, за самата иконика на книгата, така и за нейното съдържание, субстрата вътре. Наистина е написала чудесни неща, да. Чудесни е силно казано, но интригуващи, може да наречем. Тази книга се състои от фрагменти, особен род пасажи на чувствата. Ала, Валтер Бенемин, Морис Боншуа, Жан Жоне, вървящи по стъпките на любовта, страданията и самотата. Да, точно така. Това са наистина авторите, които, как да кажа, по-правилно да се изрази, за да ме разберат и по-нататък самите реципиенти. Това са авторите, които са ми давали тласъци и влияние, за да напиша, за да започна именно с тези пасажи. Това са доста сериозни автори на много високо ниво. Уолтър Бенджамин, Морис Бланшо, Жан Жоне. Те са познати на един много, много малък кръг хора така от България, за да не кажа само университетски преподаватели или хора посветени, както се казва, маняци, на подобен тип висока литература. Тази литература не попада в стъпките и в кълъпа на комерциалният тип жест, на комерциалният тип писане. Именно те в самото начало ми дадаха тласъци като начин на изразяване, като начин на постройка на самите изречения и така. Между другото, когато контактувах с главния редактор от София, така съвсем по електронен път, във Фейсбук, по телефон и така нататък, нямаше много време просто да бъдем заедно тет-а-тет, за да обговорим предстоящото книжно тяло. Тя в първият момент, госпожа Колева ми каза, книгата ти е удавена в форми от много-много езици. Първият въпрос, да, който... Да, също забелязах, че използваш много английски фрази, френски тук-там. Португалски и испански. Вижте, исках да засиля самото, пак отново казвам, усещане, присъствието на това синьо, на това морето. Хората имат, знаете ли, вие сигурно знаете пък и зрителите, хората от вътрешността на страната, които са по-далече от морето, имат съвсем друга така представа за хората, които ние живеем близо до морето, или ако тяхната представа не е много правилна. На моменти в тези пасажи аз я опитах да постигна и да направя така един, как да го изрека, симулакрум. Тоест, така да направя тези истории, че не толкова те отговарят на самата истина, за Бургас, примерно, или да. За град, който е до морето, колкото да им, така да им облекат техните представи в положителност, как те си го представят. Разбирате ли? Разбирам много добре и дори съм си подготвила някакъв така? Точно такъв въпрос в тази посока. Бургас е мястото, но не съвсем. Бургас се оказва тесен в един момент. Героите вътре са космополитни. Точно така. Именно от тези автори, както се играе с Жоне, с Бланшот, и, разбира се, не са само тези автори, героите си космополитни и се скитат. Пристанище Марсилия, Дувър, Рио. Именно тази полифоничност, нали, не искам сам да давам определение на книгата си, но книгата попадна предварително пилотните бройки в няколко читатели и именно тези чуждици форми, тези словосъчетания, които съвсем целенасочено, аз не съм обяснявала в края на книгата, да. Леко така им дадоха някакво нагорнище. Искам само да вметна обаче, че на мен пък точно това ми се вижда, че именно връзката с морето, което свързва всички ни по целия свят. Това е морето и затова то свързва
различни брегове, различни океани, различни езици, различни хора. И тези изрази, като че ли са, ме водеха точно в тази посока. Тези чужди изрази ме водеха в посока, че морето всъщност ни прави част от целия свят, че ние сме едни граждани на света по този начин. Ако може така да обобщим, да, само за малко, исках тази книга да бъде, да мирише екзотично. Когато писах в процеса на самото писане на самите фрагменти, чисто дигитално, контактувах с много хора, които се занимават така на доста високо ниво с литература, с испанци, с португалоязични, с англичани и така нататък. И чисто имам дори приятели, които в момента съм в контакт с тях, им задавах въпроси за правилните форми и думи от португалски, от испански, от немски и така нататък. Аз го бях написал по един начин, те ми казват: не, Слави, не. Словоформата е сгрешена, бързо отивай до печатниците да поправиш това нещо. Просто исках тази книга да бъде екзотична. Знаете ли, дори чисто визуално и иконично, както присъства в социалната мрежа, тази книга е обгрижвана така и ухажвана в кавички повече от читатели, които дори не знаят български език. Самото име Амур, между другото съвсем целенасочено с консултантката Антуанета Колева, запазихме оригиналното френско звучение. Разбира се, кой не знае тая дума. Точно така. Така че използваш думи в момента, като обясняваш, които аз съм включила в въпросите си, значи съм вървяла в правилна посока. Скитането спомена преди малко. И точно това съм продължила въпроса си за Бургас. Бургас се оказва тесен. Скиташ в бордеи, нощни клубове, барове, мръсни и тъмни квартали, в различни мегаполиси по света, въпреки че всъщност си в Бургас. Какво е това? Знаете ли, това е бургаски underground ли е? Знаете ли, трябва да направим първо едно уточнение. Много от така, как да кажа, незаразените читатели с литература разбират самите пасажи, самата литература едно към едно. Случвало ми се да бъдат четени мои текстове, когато самите читатели не са ме виждали. Когато ме видят наживо, веднага те казват: Слави, но ти си различен. Казвам: да, различен съм, но твоите герои са други. Аз казвам: да, разбира се, аз съм автор, аз съм кукловода, който движи тези герои, режисьора. Аз мога да ги накарам да летят, да плуват, да се давят, да са на плажа, да скитат в Марсилия, в Рио. Но те казват: ти си съвсем друг човек. Имал съм дори едно много впечатляващо четене момент в бургаски бар. Нарочно избрах този топус, който да конотира съвсем целенасочено и логично с самите мои текстове, преди да бъдат вкарани в книга, едно такова разкошно андерграунд място с приглушени светлини, с една хубава бразилска боса нова музика. Дойдоха много млади хора. Аз излязах на подиума, казах им: този ще чета моят тип на четене, не от както се чете поезия и така нататък. Казвам: ще чета по половин час с няколко почивки. Само ще ми трябва да пия вода и така нататък. И започнаха наистина да се пълнят съвсем млади хора. Стана 8 часа, 9 часа, 10 часа. Четенето приключи. Епилогът бе сложен на цялата литературна вечер. Поръчах си чай, няма да го забравя този наистина момент, докато съм жив. И така до мен се приближи един човек на около 50 години. Така целият, как бих могъл с самите форми да го литературни да го изобразя, с индигови татуировки. Един тип човек с много неясно минало и несигурно бъдеще, някак си може би преследван от закона. Той така описван, прилича на твоите герои. Точно така. И той дойде при мен и ми казва: здравейте, нека да се запознаем. И аз му подавам ръката. Слави се казвам. И той ми казва неговото си име и ми казва: откъде познавате тези? Вика, казва: кажете ми откъде познавате този underground свят от пристанищата на Марсилия или Барселона. Кажете ми. И аз казвам: господине, аз съм писател. Не познавам никого. Живея в Меден Рудник. Но не познавам и граници, явно. Защото, ето, другия ми въпрос, който така беше предвиден и на който ти вече отговори: как стигаш до там? До тези там пристанища? И тоест въпроса, на който ти току-що отговори. Но аз искам да обърна внимание на екзотиката, пък друга дума, така, която спомена преди малко. Жените, които присъстват във всички фрагменти и навсякъде,
Всички са с екзотични имена. Всички са с един особен ореол. Наричаш ги пеперуди на цветята. Ето тук някъде си бях извадила как точно ги наричаш. Жените, които срещаш с екзотични имена. Дневни пеперуди, богородици на цветята. Като някакви архетипи. Вижте, това на Юнг. Точно така. Да. Въпросът ви е съвсем коректен. И точно препратката по-скоро тук играе с автори като Жан Жоне. Доста притеснителен автор, който за съжаление, по мое мнение, би трябвало дори части от негови романи да бъдат включени за изучаване по западноевропейска литература в българските университети, но за жалост той не. Но така, доста притеснителен автор за неподготвения читател. Не само той. Сега не искам рано сутринта да... Притеснителен като език, като стилистика. Точно така, да. Трябва да го цензурираме и точно за това. Така. Да. Така че той е по-скоро за по-професионални читатели. Не искам сега сутринта за зрителите да давя такава по-тежки автори. Примерно, на мен ме е повлиял един много-много известен уругвайски автор, Хуан Карлос Онети, също пълен с екзотика, много особен, много елегантен изказ на изречение. Почти без съюзни изречения, с запитаи, един категоричен слог. Той съвсем не е познат на българската публика. Той също е много екзотичен. Жените му, персонажите му носят подобни южноамерикански имена, Анхелика, Мария, Девиня и така нататък. Но той е по-малко познат на масовия читател, докато да кажем автори, те също са ми влияли като Кортасар, като Маркес, са много по-известни. А и ако бих могъл да сравня в български вариант на Онети, това е все едно нашият Емилиан Станев. Но друго искам да кажа в... И неговите женски образи. Точно така. Обобщени, огромни, така носещи наистина така, посланията на жената към човечеството, ролята на жената, как тя може да те издигне, може да те смачка, може да направи много неща с себе си, с живота си и с мъжа до себе си. Та стигаме и до любовта, защото тя е това, към което наистина като дневни пеперуди, осъдени да изгорят, всички се стремим, всички искаме да се изгорим от нея. Аз наистина бях стъписана от нещата, с които я сравняваш. Наричаш я соматика, тремор, замъглено съзнание, замъглено зрение, зараза. Инфектирани сме от любов. Вижте, на пръв поглед самата визия на книгата, така, самата форма Амур, когато отначало я представих първо в социалните медии, буквално и се нахвърлих тълпи от хора, които са любопитни да пипнат, да видят самата форма, самата дума Амур. Значи аз на мен и на моята редакторка, т.е. на моят консултанта, ни беше много ясно, че тази дума ще подведе. Разбира се, женската публика беше огромна, да не кажа 100%, 95%. Това и в един момент... Но, са зяпнали уста. Точно така. Очакват да видят обичайните, как да кажа, не е хубаво така да се изразява, но обичайните клишета като... Поетични, да. По-меки метафори, стройна рима и така нататък, но тук е проза. И във първите отворени страници, когато така съм давал в мрежите да се чете, не е точно разочарование, но казват, да, присъства тази любов, но тази любов е различна. Не е както е написана при другите автори. А толкова различна ли е тя? Според мен не. Според мен във всяка една любов наистина присъства и заразата, и замъгленото зрение, и тремора, и всички тези соматични признаци. Да, използвах, наистина, не мога да се спомня за кога за първи път използвах тази метафора за соматиката. Обариха ми се дори психолози. Да, и ме попитаха, това е психологичен. Дали... Да, и ме попитах, не, казвам, не съм психолог, филолог съм. Много така за доста форми получих запитвания, не само от българи и от чужденци, просто да им обяснявам. Вътре присъства, примерно, испанската дума за вълни ondas. Или съм използвал не английската дума за моряци sailors, използвал marineros, португалската дума. Но за любовта да се върнем към нея,
Не е тази профанна ежедневна любов, който всеки си представя в тези сборници с поезия или пък там на Свети Валентин и така нататък. Явно, може би, заглавието провокира и кара читателите в съвсем друга насока, но не знам, когато книгата излезе от автора, тя излиза плава. Всеки може да тълкува нещата вътре както си иска. Но друго искам да кажа и да обърна внимание, да поставя така акценти, да подчертая дебело. Знаете ли, преди 10 година, не мисля, че беше, срещнах с много големият писател Мирча Картареско. Той също има прекрасни страници за любовта, но не такава, как да кажа, не такава плоскост на любов. И с него точно правихме в Бургас интервю. Сега заострям разговора и го попитах: господин Картареско, какво се опитахте да направите с тази книга? И знаете ли, той ми каза така, отговори ми много, много умно, кратко, стегнато и логично и резонно. Каза ми: господин Томов, просто се опитвам да запълня липсващи звена в румънската съвременна литература. Не знам аз доколко съм се опитал, понеже обемът е много малък на тази книга. Причините са финансови и други, не искам сега да се спирам на тях, но авторите, които редакторката споменава на задната страница, на които аз съм се опирал, те са непознати за бургаския читател и не са третирани като начин на писане. Искам да кажа, че българската литература липсват много определени и специфични изрази от традицията на Западна Европа, които не са познати тук. Опитах се да разчупя рамката, да разбия клишето на начинът на писане, на начинът на изразяване, да достигна до по-младите. Като казах по-младите, пък и тук възниква и въпроса, че не четат. Сега и друго искам да кажа. Не, младите четат. И аз така хората мисля. Четат. Вече но четат. Хората, които пишат от младите, мисля, че не четат правилната литература. Възможно е. Да, аз не бих могла да обобщя точно, но на мен точно за това пък ми харесва това подвеждащо романтично така заглавие, което след себе си води това разбиване на клишетата и разбиване на очакванията. Изобщо провокацията е заложена още в корицата на историите в синьо. В тази посока искам да те попитам. Винаги говориш в първо лице, но като че ли не винаги си ти? Кой е героят ти? Може би съм мултипликация от герои. Може би един герой, който автора го в неговото планьорство, в неговото скитане постоянно го травестирам. Не само на езикова нива, но дори чисто с самото му облекло. Визуални, да. Много често споменаваш с какво е облечен героя, какво питие. Да, точно това е. Пие, т.е. създаваш една картина на това, което се случва. Искам героите ми, пак ще се повторя така, да има при тях един морски екзотичен оттенък, да мирише на море, да присъстват точно тези познати символи, които са концентрирани около морето и които не толкова се усещат епидермално от хората, които живеят именно далече от него. Първите конотации, когато разбира, че аз съм от Бургас, моите читатели, мисля, че аз по цял ден стоя на плажа, всеки ден няма риба. Да, също клишета, от които бягаш. И така споменахме тези автори, всъщност ги е споменала твоята главна редакторка, но консултант да я наречем. И ти казваш, че те не са известни на повечето хора, но аз съм си записала тук едни автори, които са известни на абсолютно всички ни. Бабел, Хенри Милър, Джеймс Джойс, Кафка, Ремарк, Буковски, Херман Хесе, Хоровиц. Автори, които усетих и видях. Да, точно така. Но нарочно правахте, да. Те са познати на много хора, но много малко хора също ги разбират и усещат. Точно така, права сте, изкарали сте перфектно. Трудни автори. Да, определено трудни автори. Казахте, знаете ли, при първият сблъсък с мои текстове, така, понякога ме наранява хора, които буквално ме наранява физически, изпитвам болка, когато хора неподготвени почват да лепят етикети Буковски. Казвам, не Буковски, извинявайте. Има толкова много автори, които са негови предтечи. Просто да, не знам дали е удобно Буковски да ги Буковски не е началото Буковски. Преди точно него така има много Хемингуей. Точно така. Също при мен повече обаче влиянията са така от един английски писател Малкъм Лоури, но няма да
се спирам там, но нарочно има влияние. Разбира се, от тези автори, всеки има влияние. Те са минали през мен, аз съм ги чел преди години, в момента чета тяхни други остатъчни неща. Изключително много четеш. Това е другото, което така ме порази. Постоянно си сред... ти си сред тези хора. Не знам защо си ги представих, така като хора с които общуваш, едва ли не. Разговаряш с тях. Всички тези големи писатели. Защото постоянно си сред тях, постоянно ги четеш. Може би прекалявам с четенето. Може би съм вече интоксикиран от... Инфектиран, любима твоя дума. Точно така. Винаги съм казвал на хора, които пишат, за да не остава тяхният слог анорексичен, за да не изглеждат плоскостно и повърхностно, работата на един пишещ е просто да чете. Да. Извинявам се, че изпреварих това, но съм абсолютно съгласна и винаги същото си го мисля. Първо трябва да се чете, да се чете, точно да се така. Чете. И след това не само да се пише, Слави, а всичко останало, което работим и което правим, точно. Трябва да дойде след това. След това, което сме прочели, което сме разбрали, което сме приели от тези хора, които сега изредих, тези огромни... Колоси. Да, колоси. Тук сме на едно мнение. Искам обаче да видим дали сме на едно мнение за бургаския андерграунд. Има ли такъв? Защото аз признавам ти, много често, въпреки че Бургас е прекрасен град, той се развива блестящо на фона на това, което е цяла България, но си носи славата на града, на Адидас, ето Ролс-Ройсове, чалга кръчми, така купона тече, Слънчев бряг, мутрите, побоищата. Има ли изобщо андерграунд и интелектуален живот в този град? Вижте, това е по-скоро външната обвивка. Да. Това е по-скоро... Провокирам те. Да. Чинелът, грубият чинел, с който са облечени масовите представи, архетипалните представи. Разбира се, когато писах тези пасажи, Бургас е един град с пластове. Тези пластове обаче трябва да бъдат видени. Има много все още живи бургазли, които са носители на тези пластове и които носят в себе си истории. Значи човек, ако има така достатъчно правилен слух, има търпение, за да изслуша подобни истории, подобни случки и след това да ги сглоби, завърти, значи той е реконструира някакво минало от историята на този град. Да, разбира се, това е повечето хора се сблъскват с нелепа простащина, която се цари по улиците, но има съвсем скрити неща от историята на самият град, които наистина трябва да бъдат извадени. По тайностите на Бургас. Тази книга ще бъде разбрана по един начин от читател от Бургас, който е до морето, и съвсем по друг начин същата книга от читател до София. Те много харесват неща, които ние всеки ден се сблъскваме с тях. Пристанището, доковете, морето. За тях? Да, присъства много морска терминология в книгата ти. Терминология, грубо казано, думи присъщи само за морето, за край морето, за хората, живеещи край морето. Ситуации, атмосфера. Освен така доста познанства, които имам с моряци, които пътуват и съм слушал истории, са ми разказвали. И разбира се, имаме огромни влияния от Джозеф Конрад, но великият писател, който пише само на морска тематика, Младост, Ностреомо и така нататък. Тези моряци, от тях съм слушал много, много така нетрадиционни истории и се опитах да ги напиша по нетрадиционен начин. И те знаеха, че аз пиша и искаха винаги да напиша истории за тях. Но това, че някой разказва история, това разбира се, че го прави и писател. Да. Просто ми изсипвах съвсем без да искат суров материал, да. Който стоеше в мен, отлежаваше. И един ден започнах да местя тези изречения. Не знам кой се е познал вътре. Би било добре. Би било добре да се познаем всички, защото мисля, че вътре присъстваме по някакъв начин, обобщено, и аз пак да повторя думата архетипно, всички ние, и жените, и моряците, и мъжете, и всичко, което правим в живота си. Очевидно не се страхуваш, че няма да бъдеш разбран. Прилича ли си тази книга из предишните ти? По този начин ли
пишеш винаги? Не. Тази книга е много различна. От предишните? Много различна. Няма никаква така... Не може да бъде направена никаква конотация или асоциация с другите. Тази книга излезе в един период 10 години отдалеченост от последната ми книга, която излезе 2007 година. Тематиката беше съвсем друга. Аз бях доста по-млад. Тази книга е, може би, някакъв мой малък триумф на зрелостта. Ако мога така съвсем... А може би да я наречем първия триумф на зрелостта, защото предстоят още. Да, казахте зрелост. Тъкмо по това време, когато я пиших, четах един малко по известен роман на Жан-Пол Сартър, Пътища към свободата, Прагът на зрелостта. Заглавието много ми хареса, но разбира се, не можех да го взема от Жан-Пол Сартър. И книгата е доста отдалечена като стил, тематика и така нататък от всички други мои по-ранни, по-младежки опити. Надявам се Антуанета Колева, която е консултант на тази книга и ми гласува наистина така огромно доверие името и да стои на задната корица на книгата, така да оправдае нейните очаквания. Тя ще присъства ли на представенето на книгата? Да кажем кога, къде? Да, ще ви кажа. Не. Специално я поканих, но моята книга ще бъде представена на 6 октомври, мисля от 18, в Дома на писателя на улица Вола номер 1. Тя ще бъде представена от изключително талантливият и интересен бургаски поет Динко Динков, който аз много харесвам и ценя. Той направи част от корекциите в книгата, той ще я представи. А самата ми покана към Антуанета Колева наистина така дойде своевременно, но в момента тя няма да дойде в Бургас, понеже е заета и ангажирана с панаир на книгата в Франкфурт. Тоест не е в България, да. Но отново каним хората на 6 октомври от 18 часа в Дома на писателя. Да се запознаят с теб, ако до сега не са те познавали и ако са заинтригувани от начина, по който пишеш, а то определено е интригуващ, да се запознаят лично с теб и да си поговорят, да ти зададат въпроси за тази книга в синьо, за тези истории в синьо. Синьото обаче, тъй като си служиш обикновено и с другоязични думи, точно така, да. Мога да я препратя към blue, английската дума, която означава и синьо, и тъжно. Точно така. Има ли хора родени да са тъжни? Born to be blue, това присъства много често в твоите търсения. Чисто формата мур, исках да си играе синьо, исках особено, значи тази дума е с много значение, с голяма фреквентност на семантика. Исках да си играе и с забележителната, гениална, перфектна пиеса на великият Чет Бейкър, Born to be Blue. Разбира се, той също ми повлия неговата музика, негови пиеси, които съвсем открито или понякога имплицитно присъстват в книгата ми. Неговата музика е много по-специфична от останалите пиеси, така, които са по-известни. При него има такава една носталгия, меланхолия, безметежност, фриволност. Той също е доста екзотичен. Така че има много пасажи, които писах по време, когато слушах самият джаз-музикант, тромпетист Чет Бейкър. Има ли хора, които са родени да бъдат тъжни? Ами, мисля, има. Аз ги разпознавам по очите. Да. Чувстваш ли се един от тях? Не бих могъл да ви кажа. Моето попреще е друго. Аз съм по-скоро писател, но пак казвам, не знам на кой от героите си повече прилича. И друг въпрос в тази посока, малко, но знаем, че писателите често са прогностици и така, света, в който живеем. Според теб осъден ли е? Смяташ ли, че ние хората сме осъдени? Първо духовно и после физически. Начина, по който живеем, начина, по който се чувстваме, неудовлетворени, да, самоунищожаващи се. Вижте, аз не мога така да изписвам екзистенциални рецепти на хората, всеки взима за него решенията си, но определено употребихте така една дума. Хората са неудовлетворени, това се личи на всякакво едно ниво, както на улицата, така и в социалните мрежи и така нататък. Хората, самотни, отчуждени. Точно така, тази алиенация аз я наблюдавам доста отдавна и това вторачване в социалните медии, което може би избива някаква фрустрация вътре. Пагубно ли е според теб? Ами мисля, ако да не кажем думата пагубно, по-скоро ще използвам малко по така неутрална форма, като може би ги усъкътява до някъде.
интелектуално или чисто житейски. Липсва, или липсва, дори комуникативно. Точно така, липсва... Нищо ново аз не бих могъл да кажа, но липсва, както сега с нас двамата, тетата, живият контакт. Има едно брилянтно изказване на скандалният писател Мишел Уелбек, авторът на скандалната книга «Платформата». Героите му също така един екзотичен свят, пълен с екзотични имена, скандални страници. Той казва, няма да забравя едно изречение, запише за самотата на хората, за алиенацията, която е доста известна в западноевропейската традиция, много преди нас, преди 200 години, 300. Той казва едно много така интересно изречение, една много интересна констатация, която аз извадих вътрешно. Пътуват в някакъв рейс германски туристи, френски туристи, американски така. И той казва всеки... Книгата е писана 90-те, тогава е нямало... таблети или телефони, но всеки чете вестник или на пейджера, или на какво ще. И той казва следното. Сега е същото, ако заменим вестника с телефона, той казва следното. Всеки се нуждае от предпазен екран. Предпазен екран... В кавички. Или, да, т.е. си слагаме тези предпазни екрани и от какво се предпазваме? В крайна сметка, какво изгубваме? Изгубваме живият контакт. Когато писах фрагментите, така много хора с първата асоциация, която правят с думата писател, е бюро, лампа, книги и така нататък. Аз обаче и пишеща машина или компютър? Точно така. Аз обаче се опитах да избягам от тази клиширана представа и дори когато пишех доста от тези пасажи, слушах Чет Бейкър и съвсем целенасочено отивах да се разкарвам до бургаските докове, до пристанището или съвсем физически. Говориш физически... ли си с хората? Да. Случайни хора, така? Да, да. И съвсем хорех бост. Бост, за да не губя връзка с земята. Трудно е през този бетон, да. Но поне си опитал. Всъщност, да, ние пак сме благословени, защото можем да ходим боси по пясъка, по водата на морето все още. Трябва да вървим към финал на нашия разговор, въпреки че наистина ми е изключително интересно. Но искам пак да завършим с жените и любовта, с това, с което започнахме. Наистина ли, така, кои са жените, които един мъж би заличил без съжаление? Една фраза ми се така заби като пиронче. Има жени, които бих заличил без съжаление от живота си. Или хора, нека да го разширим. Може би това е... Кои са? Какви са хората, които би заличил без съжаление от живота си? Хора, които са ми предали. Другия въпрос... Любовта ли е най-важното послание на тази книга? Мисля да завършим разговора, да, съвсем резонно. Ще използвам обаче не мои думи, ще използвам думи за любовта на великият Уилям Бароуз, авторът на Soft Machine, Голият обяд. Той казва, любовта, това е универсалният пенкилер за всичко. Тоест, универсалният източник точно на лечение на всичко, точно на лечение на болката. Mm-hmm. Болката, от която все по-трудно се спасяваме, смея да го твърдя, всички ние, съвременните хора. Амур обаче, Амур, красивото име Амур, носи най-новата книга на Слави Томов. Ако разговорът ви се е видял твърде интелектуален и твърде сложен, не, книгата не се чете тежко. Напротив, чете се леко, увлекателно, а по-сложните послания, така да ги наречем, са поднесени наистина с екзотика, с провокация. Така че интересно е. На 6 октомври може да се запознаете с Слави и с неговите книги в Дома на писателя от 18 часа. Благодаря ти, желая ти успех. Така се разделяме в сутрешния блок в понеделник, началото на новата работна седмица. Пожелавам ви да бъде успешна и пълноценна тя. С топло все още време, дано при нас се задържи по-дълго, тъй като синоптиците казват, че още от утре от към запад ще захладне и ще превалява. При нас обаче
винаги е по-топло и по-хубаво. С това добро пожелание се разделяме до утре в 8. Очаквайте още интересни теми и разговори в студио. Гледайте новините ни, а на всеки час следете новините по радио Мая. Довиждане до утре!